Така, сега ще ви покажа как да си направите нещо, което е доста хубаво. Само че не. Така, малко се засича. Но сега ще го направя. Колкото искате блокчета, не съм... малко съм. И... да, така може да се прави колкото си искате блокчета. И... сега... точно... слоите вода. Аз предполагам ето така. Чакайте. Това доста така, че е топли водата в Майнкрафт. Но това за мен не е вярно, защото мисля, че такива неща не са направили в Майнкрафт. Така. Аз така по-бавно чупя и такова, защото знаете много... така, 3 блокчета трябва да дадем. Най-малко 3 блокчета. Най-малко. И така, сега аз няма да ви украсявам с блокчета, така... няма да блокчета, такива да го украсявам с вън или някакво. Там ще го украсяват с който си искате. Така. Така, ето първата стъпка е, взимате лава. И много ясно, че излизате. Опа. Разслагате навсякъде. Навсякъде. Някой... как да стане така? Опа. Да беше грешка. Шит. Така. След това, следващата стъпка е така стъкълца. Слагате е така. Така. Ето. И отдолу може да се направи на survival, но ще е доста трудно да намерите лава. Няма да е тук. Така. И слагате вода. И последната стъпка вода. И да, относно това е. Ето вижте, доста хубаво става, ето долу лава. И така доста хубаво става. И така молите, така стане така. Но не, то не е толкова хубаво. И от мен, чао! Моля, абонирайте се, лайквайте клипа и коментирайте какво искате да направя. От мен, чао! Реши да продължа клипа, така. Защото искам да ви покажа нещо, което сега се сетих да го направя. Не, шит! И това искам да се случва, но тук са такива купчета. Така, слагате го така. И то не е значително с това, даже се подпаля. Ето, няма да се подпаля, не вярвам сега. Ето, така. Така. И ето, това е относно моето нещо. И така, може да си го видите. Но аз сега просто ви покажа, ето, пак. Но съм наподарен. И така, това е от мен за днес. Довиждане.